Предлагам на вашето внимание един Passat, края на 2009 година, DSG автомат, двойка 140 коня и най-важното Koma Real мотора, най-хубавия мотор. Мога да кажа в безупречно състояние. Няма никакви забележки, хубави нови гуми, обслужен. Passat има каско, гражданска до другата година. Абсолютно всичко работи по колата. Климатик, парно, мотор перфектен, скорости перфектни.